Продължаваме с нашите разкрития за това искат ли ВЪЗРАЖДАНЕ пари от кандидат-депутати, кандидат-кметове, кандидат-общински съветници, искат ли пари за секции, кого подкрепят и дали се интересуват наистина от благото на хората или се интересуват повече от финансовата страна. Представи се за нашите зрители да кажеш кой си. Георги Михайлов съм, бивш кандидат за кмет на община Гълъбово. Имал съм доста срещи с доста председатели на партии. Най-много срещи съм имал с ВЪЗРАЖДАНЕ и с Продължаваме промяната. Обаче на местните избори нито Продължаваме промяната се издигнаха кмет в община Гълъбово, където бяхме само двама кандидатите, аз от ВМРО и господин Николай Тонев за 6-ти мандат, който е от ДПС. Но Продължаваме промяната не се издигнаха кмет, не ме подкрепиха и абсолютно всички хора отидаха като застъпници в комисиите на господин Николай Тонев, който командва абсолютно всички. А ВЪЗРАЖДАНЕ също не издигнаха кандидат за кмет, не ме подкрепиха, а за да ме подкрепят искаха 25 000 лева. 25 000 лева за да те подкрепят, значи не е да те подкрепят, защото си добър кмет и ще се грижи за населението, а 25 000 лева е това, което би ги накарал да те подкрепят. Така Точно ли? така, да, или да имаме примерно някои хора в комисиите. И какво друго направиха? Ами искам да ви кажа, те доста пъти са ми звънели, доста срещи съм имал с тях. Постоянно идваха, казваха, че искат да подкрепят пострадалите хора от селата в нашата община, но всичкото им е пълна лъжа и измама. 25 000 искат всъщност. Те ги искаха за изборите, но след това пак ме търсиха. Търсиха ме и то депутати, парламентарно представени хора. Кого подкрепиха тяхните хора? Техните хора подкрепиха действащия кандидат за кмет Николай Тонев от ДПС. Да. От ДПС. Значи ВЪЗРАЖДАНЕ подкрепят ДПС. Абсолютно. И те за това нямат нито един представител в Общинския съвет. ГЕРБ също няма представител в Общинския съвет. И ти застава с лицето си за това? Аз заставам с лицето си за това, да. Става вече интересно. Поредица от разкрития. Само измамници, всички заедно работят за феодала Николай Тонев от ДПС. Да. Добре, благодаря ти много.